Защо този любимец на грузинския народ Симеон Дянков трябва да си отиде? В тези документи, които ние сме ви предоставили, в един сигнал, който е до главния прокурор и който главен прокурор също е запознат с всичките нарушения и мълчеше много сметливо през цялото време, ние сме доказали с нашите експерти и неща, които сме ги дали като доказателства и в ДАНС, че Прокопиев и неговите приближени само за 2009 година са прикрили над 25 милиона печалба. Вие виждате до кого е адресирано това писмо и къде са тези органи, които са на подчинение на министъра на финансите. И за да няма никакви съмнения в обвързаността на Дянков и Прокопиев, ние сега ще зададем няколко риторични въпроса. Вярно ли, че министъра на финансите Симеон Дянков е живял 3 месеца в апартамент, който се води на фирма на Прокопиев за инвестиции за недвижими имоти на улица Доспат 60-62 в София? Вярно ли е, че управител на тази фирма за инвестиции е близка сътрудничка на Прокопиев и се казва Доротея Гаргова? Вярно ли е, че същата Доротея Гаргова сега е сътрудничка на Дянков в Министерство на финансите и я готвя за представител на България в европейски банкови среди? Гаргова. Вярно ли е, че Дянков смени ръководство на фондовата борса през януари 2010 година, защото се опасява, че ще бъдат разкрити десетки кухи фирми на Прокопиев и те щяха да изчезнат от борсата? Вярно ли е, че са прикрити над 30 милиона неплатени данъци на Прокопиев? Вярно ли е, знае ли министъра на финансите, че на Икономедия, вие знаете коя е Икономедия, и със съдействието на новата българска Голда Меир Миглена Кунева са приведени от американска банка 3 милиона лева. Явно Прокопиев е свикнал да лавя в пипалата си хора, които така са потенциално властоимащи, и сега е решила да омае и Миглена Кунева, която наскоро се обяви за единствения защитник на потребителите, но ние в скоро време ще имаме основания, достатъчно аргументи да кажем, че тя като екоминистър се размина с интересите на българските потребители, но това е друга тема. Спомняме си, че преди време един министър в кабинета на Беров, мисля, че беше, доколко си спомням, не беше казал: егати държавата, след като аз съм министър на тази държава. А ние сега казваме егати държавата, извинявайте за израза, след като Прокопиев е в състояние да омотае министри и който за малко не стана и министър-председател на България през пролета на 2009 година.